Едно видео като инструкция за този регистратор, който е 4.3, т.е. с две камери, предна и задна, която има в комплекта. Бързо ще ви покажа как работи. Включвате го в запалката, той стартира веднага след като бъде включен. Ето. След като се стартира, сега ще ви покажа менюто. Менюто се намира като се задържи бутона M отдолу и влизате в меню. Нека го разгледаме. Започваме. Първо е резолюцията на видеото, може да се коригира. Второто е резолюция за снимки, ако искате да прави снимки, колко да бъдат големи. Тук третото, Cycle Recording, е на колко минути да прави всяко едно видео в карта памет. Хубаво е да бъде така както е настроено. Тук е съответно за светлината, нека бъде на ауто, тук за контраста, motion detection също. Имате аудио дали да записва след това. Parking Quake е при раздрусване на купето дали да се събужда автоматично да записва. Тук е датата дали да я показва в записа. Тук е G-сензора. G-сензор означава, че докато шофирате, да кажем, и той записва. И ако има някакво събитие, раздрусване на купето повече, например удари или нещо друго, да заключи тези записи, за да не ги презапишете, да отидат в отделна папка и никога да не се изтрият. Това е G-сензора. Тук се настройва колко да е чувствителен. Тук дали копчетата, които се натискат, дали да има сигнал от тях. Тук език, има всякакви езици, руски, български няма, но руски има. Тук е Auto Power Off. Това какво означава? Дали е сам да се изключва след определено време. Тук е настройка на времето, Flickr, това не се пипа, Screensaver е след колко време, след като се включи, да просто дисплея да изгасне, за да не ви пречи докато шофирате. Препоръчвам да се направи така на 3 минути. Тоест палите колата, тръгвате с 3 минути, просто само дисплея ще се изключи. Винаги от тук отдолу с бутончето може да си го включите, но примерно вечер не е приятно да ви свети този дисплей. Формат. Тук форматира картата памет. Тук е за връщане в предишните настройки Reset System и версията. Това е цялото огледало. Тук може да го вдигнем на Full HD, нали, резолюцията най-горе първото. След това излизаме от менюто. Ето го огледалото. Тук си като огледало виждате как се вижда, даже това е с фолио, като маскнем фолиото още по-добре се вижда. Тук се включва задната камера, тук се слага карта памет. Това е и предната камера, която може да се движи. Общо взето това е цялото огледало. Записва, работи, имате сигурни записи, само за 59 лева. Целият комплект, заедно с задна камера. Нека ви я покажа и задната камера представлява в комплекта. Ето таки. Имате си задна камера с 6 метров кабел, имате и запалка зарядно и ластиците за огледалото. Всичко е в комплекта, 59 лева.